Мъж от Сопот засне с любителска камера летящи обекти над града. Михаил Иванов е убеден, че това са извънземни. Малко преди 22 часа супервайзърът на община Сопот Михаил Иванов излиза на балкона си и забелязва странните светещи обекти. В даден момент единият обект просто застана над града, може би за около 10 на 15 секунди, след това продължи да се движи на запад. Нямаше луна, звезди, затова и двата обекта се виждаха много добре и много ярко. Инженер Иванов успява да заснеме за няколко секунди необичайното небесно явление. Той е категоричен, че загадъчните обекти не са самолети. Е изключено, защото на такава височина тяхната траектория на движение е права линия, докато тези обекти не се движиха по права линия. Михаил не се страхува от извънземните. Според него те могат да превърнат града в туристическа атракция. Колегите на Михаил обаче са скептични. Според местните хора, подобни движещи се светещи тела над Карлово и Сопот са нещо обичайно. Все по-често